Hello. Секретарь пише първи. Секретарь. Камерчето обаче и Валентинчето казва здрасти. Здрасти, Валентинчи. Как си, Валентинчи? Кога ти е следващото състезание? Камерчето, каква операция бе, Саши, базикаш ли се? Как ще базикам аз? Кога се базикам, човек? Дилай 4О. Ще изкърти с машината. Няма. Тя е здрава. Ще съм дрил кабат, Саши. Най-накрая пусна лайв цял вечер, те ще гледам. Да, имаме само 2 часа и 15 минути. Малко остана от зарядното. Ще издържи телефона. Илиан Салфдор, вечер, Саши. Вяр. Почвам. Една минута само почивка. Ще стане добра тренировка. Огледалото мръсно. Канарчо, бацаше, ако обстоятелствата във фитнеса не ми позволяват, става ли просто да правя трицепс 35 минути? Да. Венцлав, добър вечер, бацаше. Здрасти, Венци. Канарчото на бицепс 25 минути, перфектно си. Тедок, приятна тренировка, Саши. Мерси, брат, днеска много добре влязоха упражненията. Ти за forearms, перфектно, направи чекит. Перфектни са. Секретаря, то лайф пак ще съм номер едно, ама няма пращаш нищо. Канарчето, какво ще ти оперират? Вътре в корема. Секретаря, той сега ще още вчера каза за операцията. Дайте, на максимум, имам само 10 дни да тренирам на макс. Добре, ще пише, бро, it's him. Роуч, как сме, Саши?
Бац. Изморени вече? Пета серия? Или аз сега ще и слагай още за трицепса, за не ти стига това. Мам, няма повече. Канарчето. Ба, Саши, аз си делям моята тренировка за ръце на Scott и Skull Crushers и на кабели. Всяка седмица градувам. Точно така, перфектно правиш. Се съдрявка, служи един 10 кг на дъмбел. Не ли, аз след малко ще се изморя. Алекс Гъсен, 78, мой Саши. Алекс. Станислав Иванов, здрасти, Саши. Здрасти, Станислав. Канарчето, ба, Саши, днеска правих 20 минути от това упражнение с обратния хват. За трицеп, за предишница. За което вчера ти казах. Добре, не се сещам. Юзър 3607. Трапец, кога? Кога почна химия, тогава трапеца не се прави с упражнения, трапеца се прави с химия. И понеже съм на мега злобната химия, виж, трапеца ме е до ушите, брат. Ето тук, виждаш ли? Виждаш ли? Гледай какво става. Микрофон, Саши, кемпи да те видя. Здрасти, братле. Канарчо, коментарите се апдейтнаха една секунда. Канарчето, ще ми липсват лайфовете ти. Аз пак ще правя, но няма да се тренируваш. Ще са вечери. Дани, follow the whole. Момче ли си, момиче ли си, мерси. Ники Станоев, добър вечер, бат, Саши. Здрасти, Ники. Лиан Салов, мют на юзер 3757 за 5 минути. Секретаря, копиш на огледалото отзаре. Къде е, брат? Къде е отзад? Къде Митров към юзър 3757? Еми, махай си, като не ти харесва. А, това, дето няма трапец ли? Не, 3617 е. Канал, ще бацаш. От вчерашната тренировка за крака, днес едва му ходя. А утре да видиш какво става.
12-та минута почнахме да се потим. Добре. Юзър 3617, защо не кажа... Ууу, вените. Вените. Масленко. Юзър 3617, защо не кажеш на хората, че по-ненужно и опасно упражнение от прича кърлс нема? Защото не е нито ненужно, нито опасно. Скайпър, в коя зала си? Здрасти, брат. Диана Бат. Доречето, сега ще слагай един човек отгоре и го качи на клип. Тотио, тот е в шер на лайфа. Мерси, дано да не си хейтър. Красимир Василев, каква операция след Великден ще имаш? Ето тук. Канашето, днес е един час гради, 20 минути предмишници, 35 минути пътека, 5 км, браво е, брат. Обаче не можах да разтягам, че бях много уморен и всичко ме болеше. Винаги ще разтягаш, винаги. Станислав Иванов, Саше, днеска за 30 ще правиш ли френско? Не, само каба. Алекс Гръс 778, май нещо съм изпуснал. Нищо не си, бе, брат. 666, кои упражнения ще правиш, Саше? Само кабели. Сега ще ги видиш. Секретаря, на едното гледало отгоре пише нещо, ама не се вижда. А, тук ли? Моля ви да поставите тежите на местата им след употреба. Картите на нарушителите ще бъдат спрени. Канарчето. А утре имам да сея картофи на село, пък с тая мускулна треска. О, утре ще е ковци на краката. Днеска ходих до млекобуса, ама го нямаше, че ми свърши маслото и трябва утре сутринта да ходя. Еми да, то до 1 часа е там. Всеки ден до 1 часа. От понеделник до събота. В неделя не знам дали работи. Yeah.
Меглена Дакова, Мачка и Кобра. Ново момиче. Мерси, мерси. Секретаря, на едното бледа, да. Секретаря, нищо си бъдат спрени, нещо си дада. Канарчето. А утре имам. Давай, а защо ги читате пак те? Какво става? Сигурно. Моя грешка. Легендата пише УС. УС легенда. Канарчето. Те разтягам ли вкъщи или вече няма смисъл? Има смисъл, има смисъл. Разтегни. Поне за 20 минути. Аз като правя крака се потя на 5-та минута. Точно така и трябва. Канарчето, бацаш, какъв е смисъл да тренираме трапец, като не расте? И аз все пак ще го тренирам. Винаги ще го тренираш, защото дори малко да порасте, пак прави физиката по-различна, разбираш. Дори и малко да е, пак е по-добре. И все пак трябва да го тренираш. Мускул е. Той дори да не расте на големина, на сила расте, разбираш. Да не се контузваш. Рангел Тодоров, follow the host. Мерси, братле. Канарчето, бацаш, какъв? Така. Росен Гатов, куката, оу, последното натежа. Е, нормално. Канарчето. Ако не за нещо, поне за здрав хват. Трапец ли? Да. Counter Strike, добър вечер. Здрасти, братле. Ден за ръце. Трябваше да бъде крака, обаче. Няма време за крака. Канарчето, викам, че е за сметка на... Да. А, на разтягането си направих много хубаво кардио. Да, разбирам те, но винаги трябва да ставаш време за разтягане. Разтягай с мен сега, докато гледаш, докато слушаш. Разтягай. Канарчето, бацаш. Аз тренирам всяка мускулна група по 35-40 минути на седмица. Перфектен си, бе, човек. Перфектен си. Малка мускулна група. Разбрах, вчера го обсъдихме. Обърках се. Вчера го обсъдихме. Супер си. Легендата Сашо Скиптера. Как ще скипнеш краката? Няма време, 8 часа. Скиптер.
си ме кефят, какво да направя? Канарчето, бат, сега ще супер много ме болят краката сега. Разтягането ще се превърне в мъчение. И затова след кардио, разтягане. Когато стопа, легендата дори и малко, но е от сърце, без оправдания. Ако чакаш да имаш време, може и 2.23 да не правиш. Оф, не дей болете съм. Един месец трябва да стоя вкъщи. Канарчето, добре, че имам 5 потника, че всеки ден трябва да ги сменим, че така се почи особено кардиото. Аз имам 10 или 12 от тези едни и същи. От H&M. Сега през пролета, лятото ще почва да ги продават отново. Counter-Strike, follow the host. Мерси, братле. Айде, ние сме. Перфектно. Цялото огледало и цялата машина е само за мен. Най-накрая. Трябва да вземем две въжета. Дано да има свободни две. Малко по-дълга почивка. О, перфектно! Ей, къде си? Така. Хейтерите, тук ли сте? Хейтери? Я да видим ръката, голяма ли е вече? Ръката е добре. Отпуснато състояние. Ото екрана ми е на мен счупен. Аз мислих, че огледалото е счупено. Задното рамо. Добро е. Фибрите почва да се виждат. Трицепса е като чук. Перфектно. Хейтерчета, гледайте това следващото упражнение. Искам да го записвате и да го пратите на, знаете кой, там на вашите най-големи герои, супергеройчета. Ще се насираме в момента, гледайте внимателно. Баница, здрасти, сега ще влизам за мотивация, че пак съм болен. Грип. От грип ли? Благовест 007 share на лайфа, мерси. Легендата мют на user 8641 за целия лайф. А, няма коментари. Ти ме тренирал. Румен Георгиев. Здрасти, сега ще Румене. Който не знае, Румен е приготвил лопата, кирка, една турба 50 кг цимент и накрая метличка, че като заровим, кой трябва да заровим и после да се изметем да е чистичко. Yeah.
Аз Кирка ли казах? Мутика, бе. Мутика. Йоана Пенева, 22. В кой фитнес? Атлетик. Диана Бат. Бруталка Бат е follow the host. Мерси. А, пише, че си сладур. Чакай. Ти си ли, момче? Женивие 696. Пак го налапах целият до макарите. Ужас. G-класа. Само извъртеняци. Combat Edit. Защо правиш така това упражнение за трицепса? Направи го ти и ще разбереш. Не се базикам. Аз ако се базиках, щях ли да го правя? Няма коментари. Айде Combat Edit, пак ще го правим. Лека. Слав, ти момиче ли си? Аз ли? Да. Мега яката мацка съм. Всички лесбийки по мен си падат. Алексга 778 към Драганов Драгомир. Да, Саши не е жена. Комбат еди ще пробвам. Юзер 3617, какъв е смисълът на нестабилната стойка на скрипеца и вече 20 минути помпане на най-малкия мускул, бицеп. Еми, 32 минути са. И имаме още 28 минути. И смисъла е вената горе на бицепса да ти изкача. Също така вената на подмишницата да се вижда. Предмишницата да е голяма. Разбираш ли? Това е. Братле, без химия.
Кой го зададе малумния въпрос? User 3617. Нали съм най-смешния? Нали съм масленко? Нали за нищо не ставам? Нали нищо не разбирам? Що съм единствени цяла България, който ги прави тези неща? Отговори. Алекс Г778 казва оп. Здрасти, Алекс. Combat Edit казва Изрод. Лесбийка на химия. User 3617, няма лошо да правиш лайфове, ама информирай децата, че смисъл от такова мачкане на бицепса и в частност бицепса е тотално ненужно за хипертрофия. Тъй ли, братле? Тотално ненужно ли? Ти кога ще изкараш такива венички, мило, сладурченце? На колко химия трябва да се за да изкараш такива вени? А? Виж чак къде отива вената, брат. Вената ми е направила стри. Това тук е стри. Толкова голяма вена стри направи. Димитър Басков. Колко си висок, колко килограма си? 1,50 м, тъпшонка 50 кила. Трифон, follow the host. Мерси, братле. Къде, Димитров? Саше, чух, че казва, ако не мастурбираш, дигаш ли си тестостерона. Да, бе. Саше, кажа нещо. 2 месеца, когато не тренирах, либидото ми беше спаднало. Вече това кой ден е? 16-17 ден, както тренирам. Една седмица съм направил пълна седмица. Днеска... Излагах, вчера беше четвъртък, днеска е петък. В сряда пропуснах да мастурбира. Много бях изморен. Викам се, айде утре ще го оставя. В четвъртък ставам, брат, топките така ме боляха, едва му отидах на университет. Така че, там, каква беше думата, аз не ги знам тези извратени изрази. Изби му главата ли, как се казва, дерза. Василев 7. Той пича да тренира извън науката, остави го. Еми да. Тренирам извън науката. И съм перфектен. Науката на мен не ми трябва.
Ей, големи умници сте. Трифон Follow the Host. Мерси, това мисля, че го прочетах. Димитър, вените се показват, когато си чист, а не от химия. Добре, бе. Ти си мислиш, че аз не знам, нали? Да. С-с-с-с-а. Не е така. Кое не е така? Кое не е така? Юзър 3617, тигър. Ръцете ми са като краката на София. София. София, кое име се пише с главна буква. И мрънкането ти зад трацепа. Трапец или трицепс. Тук пише трацепа. И химията показва, че изпитваш недостатък. Аз ли? Аз не изпитвам недостатък. Аз изпитвам най-големите недостатъци, братле. Толкова съм комплексиран и недостатъчен. Място не мога да се намеря. Ей! А? Тури си поне една профилна снимка и си напиши едно име. Защото не знам кой има недостатъци. Димитър, вени се показва, кога си чрез дара почета. Хип-хопър, здрасти, Саши! Здрасти, хип-хопър. Юзер 1214, той се злоби на максимум всяка вечер. Даже отивам, след 2 седмици отивам в болницата на вливане на допълнително стероиди. Защото вените са малки. Като отида в болница, братле, между другото всеки месец ходя поведнъж в болница. Чакай. Имам 4 системи. 2 в бицепса и 2 в предмишницата. Комбатерец, пичове, самоубийте, просто не се занимайте, тук е истината. Бум! Алесга 778, отговаря на юзер 3617, бастун. Василев 7 към комбатерец се смей. Какво се смейш, бе? Комбатерец ме гледа, за да научи нещо. Ти ме гледаш, за да ме хейтиш. В момента сигурно стоиш на дивана и едеш чипс, докато аз тренирам. Един час ръце. Денис Местанджиков, как си, идоле? Перфектен съм. Още 10 дни при операцията. Траян, не трябва ли лактите да са залепени при скота? А машината не е удобна. И когато вдигнеш лакти от машината, тази машина само до тук е движението. Като вдигнеш лакътя, мога още да свия. Разбираш ли? Не е удобна машината.
Мега яката тренировка. Мега яката тренировка. Да стегнем задно рамо, а? Чакай. Трябва да отиде по-назад. По-хубава светлинка да ударя. Никога не повтаряйте нещата, които аз правя. Никога не тренирайте по моя начин. Никога. Алекс Гъс 778 към бруталката. Бате ти, какъв педал си. Вадим Кичуков Евала Лут. Лоренцо, а брате, без лоб си микроб, да. Без лоб си микроб. Доказателството съм аз. Е, аз пръстите не съм показал. Какво става? Няма хубава светлина. Е, бах ти пръста. Седемнайсет дни тренировки. Ужас! Сводника, follow the holes. Ти си май втория сводник, който ме следва. Росен 99, Василев, ти на зоп ли си? Денис Беров, часовника не ти ли пречи на големите ръце? Пречи, затова го носи. Комбат Едец, коя минута? 40 ли са вече? Не, 50. 48. Времето мина супер бързо, не знам защо. Ама тренировката е убийство. Има още много коментари. Къде Митров към Лоренцо, като теб, нали? Атанас Николов със смей. И на мен ми е смешно. Ооо, това Насенце! Насенце, тук ли си, миличко? За 10 лева ли бе? Не те ли е срам бе? В next level за 10 лева ме измами ли бе? Туалетна хартия ли ти трябваше да скупиш за тези 10 лева бе? И като ти ешки нефа няма с кого си сбършиш дупото, нали? Ех, Насенце, Насенце! Насенце! Ей, тегави времена са да знаеш. То така е, като купуваш злобче, после не ти остава за туалетна хартия. Дай да отида да се направя сериката за Насенцето. Гледай, Насенце, гледай и се комплексирай.
Алезга 7-8, къде отиде тоя, не знам. Димитър Пасков, колко грама въглехидрати приемаш на ден, Саш? Когато тренирам, сметна ги около 200 грама. 2-3 филийки хляб на ядене, още 3 яденета, между 6 и 9 филийки хляб. 3 филийки хляб са 100 грама. Значи 220 до 300 грама хлябче, въглехидратче на ден. Извинявай. Само в тренировъчни дни. Когато не тренирам, се храня само два пъти, без нито, без въглехидрат, освен 17 грама захар от черен шоколад. Легендата пак започнаха да се появяват едноклетъчни. Да, легенда. Нищо, вече се забавляваме с тях. Алекс Гъл 778, щяхме да се псуваме малко. А, избяга Кадимитров към легендата. Има забава поне. Да, интересно, интересно. Нека да ги комплексираме. Легендата към Алекс Гъл 778. Не ти е нужно, пази си нервите. Ще ми благодариш един ден. Слушайте легендата, аз наистина и аз трябваше да го послушам, обаче бях тапак. И сега големия акаунт го няма. Еми така е. Алекс Гъл 778 към легендата. Бицепси, легендата към Кадимитров, забава с тапири, легендата и той стяга бицепси. Юзер 3617 към Траян. Трябва, ама той дизайнер е решил да контузи подрастващите. Да бе, аз контузвам всеки ден, затова съм на 35 години, мега контузения. На 35 години изглеждам по-млад 100% от тебе, а пък ти с някакво 20 годишно пикло, сигурно химия от 7 години. И аз ги контузвам. Разбира се, аз затова казвам, никой никога да не ме слуша. Никой никога да не прави нещата, които аз правя. Те са само за мен. Строго индивидуално само за мен. За никой друг не работят. Понеже всеки е индивидуален. Ага, да. Щом аз контузвам хората, сега да кажа нещо, да попитам нещо. А вие, които ги назобвате, вие помагате ли им? А? За пари сте готови всичко да направите, нали? Както се казва приказката, и майка си продавате за пари, нали бе? Комбат Едиц, коя минута? Да, това го прочетах. Денис Беров, часовника, да, това го прочетох. Наско, ще те смажа! Дай измислим чага песен с това нещо. Аре, брат, десет ще излизам от атлетика. Чакам да ме мажеш, смажеш. Да. Ага. Онлайн, много се здрав, Песаше. Кадимитров към Наско, те така казваха. Казаха 100 човека и никой не дойде. Веселин Стефанов, имам чувството, че после седиш пред огледалото и мастурбираш, като видиш какви ръки си направил. Братле, като си погледна ръцете на кадрите на след лайфа, мастурбация след мастурбация, не знам какво става. 10 тека, брат, в рамките на един час, което е добро постижение. Преди беше 10 тека за 50 минути,
Сега сме на 10 тека за 1 час, 10 минути прогресив оверлоуд. Добре се движим. Следващата епа, следващата седмица 10 тека за час и 10 минути. Перфект. Руслан, волейбол, follow the host, мерси. Илиан Салах към Росен 99. Да бе, бавняр, не разбрали. Виктория Остойков, Саше, не си здрав, нищо не правиш. Кът ми седиш по цял ден в залата. Знам бе, не съм здрав и нищо не правя. Точно така. На една минута почивка, 57 минута ръце. Нищо не правим. На здраве. Коментарите се апдейтнаха една секунда. Къде Митров, комплексираш ги доста, ядки е, да брат. Знам. Викторио, от кво ме яд бе, балячо? Виждаме, всеки ден виждаме. Илиан Савов, мют на Fireboy, BG. Джаро, признай се, че взимаш глоб, прекалено се нацепен за натурален. Джаро бе, признавам си бе, човек. Признавам си, всяка вечер венозно, докато спя, 3 банки кръв. Кръв бе, аз съм вампир бе, човек. 3 банки, чак тук няма хубава светлина, трябва да дойдем от тази страна за другата ръка. 3 банки кръв ми се приливат, мафията ми го докарва. Злоба, едно на ръка, това е най-малкото ми нещо, злоба. Кръвчицата. Джаро, разбрали? Викторио Стойков, от тоя безделник, дед седи по цял ден в залата и не прави нищо и не е докосвал жена през живота му. Каза живота си, не живота му. Точно сега. Кой е това жена, бе? Аре, бе, тук някаква жена, няма ли да дойде да я докосна? Не съм докосвал жена, какво е да докосне жена? Искам жена да докосна. Ама знаете ли кога? Да, вечер няма се изфърлям. Утре. Елате утре да ви докосна. Mm-hmm. А пък ако и утре изпусна, вей, в неделя, ще ви разцепа.
КВС, кой фитнес е това? Атлетик Диана Бат. Комбатерец, някъде в Диана Бат. Кадимитров към Викторио. Жалък се, скри се, мишка смешна. Алекс Цветков, правиш ли набирания с допълнителна тежест? Не, дърт съм. По-добре да не ги правя тези работи. Хейтъра 6 пише нарцис. Най-големия нарцис съм. Ох, знаеш как си играя с жените, брат. Крипто, Уейл, колко струва часовника? Фалшив е от зрънчо. Едно левче е зрънчото. Росен Георгиев, покажи си вените. Тупа си да гледаш. Лява ръка. Не стегната. Стегната, светлината не е добра. Иначе много ме кеф как бицепсовата вена, т.е. на сгъвката, дълбае директно в предмишницата. Ако си сестра, медицинска сестра и пропуснеш тая вена, трябва да се бати неадекватната сестра, брат. Представяш ли да се пропуснеш тая вена? Тук 4 системи наведнъж може да вкараш. Кадимитров към Crypto Whale. От пуканки се падна. Кадимитров, днеска се получава добра петъчна тренировка. Саше, много ме кеф. Да. Бицепса и... А, кога стана час и 2 минути, бе? А, бе, баси, времето лети, брат. Аз ще направим още една серия. За завършък. Combat Edits. Аз редувам бицепсово сгъване с Crif Lost и френско за трицепс. Пак с Crif Lost за 6 серии, а ве около... Добре, добре. Важно е да ги тренираш за по-дълго време. Fireboy BG, който беше мютнат за 5 минути и кратко. Е, парцал, стига снима като гей. Аз съм гей, затова снимам. Ходи, тренирай, клечо. Да, клечо съм, не тренирам и съм гей. Ага. Идея, бе, тези путки не ме остават, намира майна. Fireboy. Георги Шишков в разкалите. Не. Той даже не иска да ме погледне в очите. Не знам що, не знам какво съм му направил. Калимитров към Fireball BG, ай дърпай смешен онлайн, сега ще има хора, дето не им изпъква толкова вените, нали? Много ясно, много ясно, че има. Румен Георгиев, блок на Fireboy. Румене, и то ще го ринем, ще го заринваме. Combat Edits, да има ген в цялата работа. Цветан Колев, защо ти викат Сашо Масларката? Не ми викат Масларката, викат ми Масленко. После съм Сиренко, после съм Шоколадко. И това е. И накрая съм грубаря. Час 5 минути ръце. Никога не правете като мен. Никога, братлете. Никога. Тук няма светлина. Ето тук има светлина. И не е на живо.
Малко търка. Да пинем водичка. Злобеца, злобеца. Ей, забрал съм да махна етикета. Котото, бат, Сашо, голям си. Не бе, нормален съм. Ще направим кръст. Днес ще направим кръст. Май пак няма да правим кардио. Мога да направя кръст и трапец и да поразпъна малко после. Комбат Едиц, щото и яде много масло и го ебават, ама то е истината и не е у нея, дето ядат 0,5% масленост. Точно така, братлета. Ето е. Винаги, винаги, винаги. Най-много мазнина ям от всички в България. Вижте вената горе до рамото. Наживо трябва да ги погледнете. Изкача от бицепса, брат. Случва ми се толкова, нали, когато бутна мазнините, толкова да изкача бицепсовата вена, че все едно иска да излезе извън кожата. Единственият в България, който яде толкова много мазнина, единственият в България, който яде толкова много масло, сирене и месо в цяла България и който яде най-малко въглехидрати. Без химия, колко пъти да ви повтарям. Ама винаги ще ви го повтарям, без химия. Без химия. 2 месеца не съм тренирал, това ми е 17-ти ден обратно в залата. От тези 17 дни съм пропуснал около 5-6 дни тренировки, не съм бил последователен. Предстои ми операция след 2 седмици, от която един месец няма въобще да ми позволява да стъпвам в залата. След този един месец, сигурно един месец мога да стъпвам, но да правя елементарни движения. И чак след втория месец да почна да правя що горе някакви натоварващи тренировки, което означава, че отново ще си загубя фигурата. И следващата ми цел за декември тази година е да бъда отново във формата, в която бях за НДК миналия декември. И на лайф. Елементарно фитнес е елементарен, обаче хората го правят супер сложен. Джобар, як, ама не много. Ба, хич не съм як. Петър Грушев, Саши, здрасти Петър, канарчето, ба Саши. Преди бях страшен идиот, като слушах химиците и ядох 0,1% масленост кисело мляко. Да. Джобар, не си голям химик, нещо леко. Абе, аз съм на мега, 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 мега големия злоб и въобще не ми действа. Комбатерец, всички сме минавали през този период споко. Петър Гошев, Саши, с този Кристофър Май нищо не стана. Не стана, много ясно, какво да стане. Канарчето, баца. Той, сигурен съм, ще ме оперират. 2 месеца по-късно ще пусна лайв, той ще каже: идвам да се буричкам с тебе. Не, айде да бягаме 12 км след тренировка за крака. Аз съм пълен парцал тогава, той точно тогава ще каже: айде да тренираме заедно, да те спукам. Залог 500 лея. Винаги така става. Джубар, айде действай, много почиваш за годините, сте окей. Да бе, Джубарчо, знам, знам. Канарчето, да почне да правя и това. Кое канарче? И Кла Ангелов. Абе, какво мислите за нелепите цени за абонаментни последната година, дето са по 100 лева? За фитнесите ли? Еми, то всичко е вече нелепо. Джобар, Скотово по-бавно. Дабе, дабе, знам, знам, знам. Джобар, такъв, който седи на дивана и яде чип всяка вечер. Знам, знам. От теб за съвет ще взимам винаги. С Андрелка, оф, искам да стане понеделник да тренирам. Еми, утре не можеш ли да тренираш? Що не тренираш утре? Цветан Колев, вената ма свара. Какво означава свара? Радвата. Мечо 77, добър вечер, Саши, здрасти, Мечо. Румяна, шер на лайфа, мерси, Мацо. Канарчето, кога сте се виждали с Георги Шишков? Септември месец миналата година май беше. Или излъгах. Юни месец миналата година. И какво прави като те види? Не бе, базикам се, бе. Виж тук троля. Пламен, Пламен, е, здрасти, брат. Ей, един от най-големите хейтърчета. Саши, изкажи ли те си сирона? Наби го. Сутринта си го наби хубаво. Натуралка такава фалшива. Да, фалшива съм. Георги Илиев, Амфетко, кога си? Ако аз съм на Амфети, поне ти се научи да пишеш, бе, брат. Димитър Георгиев, о, Саше. Ай, ме так, здрасти, бе. Пламен, Сашко натуралката. Не бе, Сашко органичката. Изър 37 пише бастун. Най-коравия. Георги Илиев, вика ли ми му ръката?
Вика ли ми му... Да, не можах да разбера кой искаш да кажеш. Георги К. Химик, най-големия. Георги К. на химия и да се правиш на натурален. Не бе, аз се правя на органичен. Какво това е натурален? На органичен се правя. Но съм на мега злобната химия. Георги К. вика тъжно. Мега тъжно. Съгласен съм. Димитър Георгиев, бат, сега шоу, сладко ядеш ли? Черен шоколад. Георги К. шугувам се, братле. Да, да, и аз се шугувам. Даниел Нерсесиан. В кой атлетик си? Диана, бат. Адриан Зендели към Даниел в моя. Да, бе. Мартин Марков. Зобач мръсен. Чист съм. Зобач чист. Тихомир Тодоров. Какво работиш, брат? Чеки и пляскам всяка вечер. Денката, follow the host, мерси. Атанас Тошев, бат, Сашо! Димитър Георгиев към Тихомир, порностар. Меч 77. Саше, какво става с тебе? Еми, аз съм добре, ама има операция. Канарчето към Пламен. Пламен днес е по-активен. Бе, Пламен, Пламен е топа, бе. Ценко Чоков, ей, Киро, брейка, ай, дункай се в гъза. Еми, ще да кажа, не мога, ама ще да я излъжа. Наистина, чепа е достатъчно дълъг, че да влезе в гъза, ама не влиза в моя гъз, чужди гъдове влиза. Атанас Тонев. Бате, Сашо, манеги тия, да не ги бим. Е, не, да, да стоят, да стоят. Адриан Зендели. Аре, да се пуснем едно върса с едно на лежанка. Аре, да се пуснем едно върса с едно, на кой ще се изфърли най-надалечия брат и кой ще чупи туалетната чиния. Съгласен ли си? Ще ти дам 10 опита преднина. Който фърли най-надалече и кой чупи туалетната чиния. Имаш 10 опита преднина. Адриан, а, да, да. Бориската, страх ли те от Дарислав? Много, братле, ей тъй съм всяка вечер. Като се прибера, ей тъй, брат, знаеш как се ходи, ей тъй? Мъй, мъй, мъй. Нали сте виждали ония как беше, имаше едно детско бип-бип, един щраус ли какъв е, с един вълк, ма смешен вълк, и вълка винаги трепери, ей тъй, като видиш щрауса. И аз съм така, всеки път като видя Дариславчо, като му чуя името, ох, място не мога да се намеря. Адриан Зендели, съгласен съм, ама ако е върху теб, ами съжалявам, брат, ама аз не съм педал. Абе, Путио, погледни са къв си, бе, човек, на тебе майката сигурно ти лапа на работа, за да можеш да свършиш. Даже сигурно тя те е изнасилила, че да, си, да не си девствен повече. Е, бил майката, виж го каква колиба има на главата. Погледни му колибата на главата, човек. То сме се прави на мъж. Погледни, бе, колибке. Ох. Канарчето, бат, Саше, като правя кабели, става ли само за трицепс, прича, кърлс или трябва и това над глава? Ама аз ги правя, защото ми писва, бе, човек, един час едно и също да правиш. Тук на кабелите прави едно и също, в смисъл, различни кабели. Таня, follow the host, маца, маца, мерси. Димитър Георгиев, бате, Саше, какви вени са тези? Назобани. Назобани са, чакай, тук не се вижда. Назобани, братле, тук пише зоб, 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 зоб. Mm-hmm. Къде Митров, да го жегнем малко. Ще го жегнем. Канарчето колиба на главата ли то. Ху, ай отиваме да правим диск ни трябва. Там има диско, ще правим кръст. Приключихме, перфектна тренировка за ръце. Много се радвам. Абе, час и 5 минути ръце малко ми се струва. Защо е? Мега готино ми е. Защо толкова бързо минава това време? Намалиха музиката и не мога да викам. Аз съм гръмогласен човек. Айде, на това огледало ще гледате как правим. Аз не може, някой ще се измрънка. Трябва да отидем на скришно място. Ето докато.